Здравейте хора, аз съм Turtle Splash и сега с едно фара скаме нормалка, защото той няма 30 лева. Ето го, хедбом се пиши. Аз май имам сапорт. Сиом. Не е много странно, но... Странно е, добре. И те нямат сапорт. Откакто го нърфнаха... What? А, да, верно е. Аз мисля, че след като Казик се нърфна, че го убия много лесно. Не знам, той бах, че тъпя станал се. Бах, че... Аз помислих, че си сол. Я виж към скина ми. Я. Иначе чуваш ли го това? Не, само да ми е... Също така... Добре. И сабна, чакай. 32 ще го увелича. Тринда ми е чува. Прецаках се. Тринда ми е чува и пише музика. Нафти музика, бе. Виж толкова ти написа. Не я чувам иначе, ама... Аре, help dance people. Виж колко добре ти написа името. Ездрпел. Да, тук е момента, който искам да се извиня за онзи монтаж, където се чуваше гласа ми. Ви монтажа. Аз искам да дигна по-бързо да бой. Той май няма ми е съпорт на тоя. Трябва да се опитвам укра да фарм. И не, всъщност май ще... Не, нямаме, май. Мри, бе! Как го ударих мазно. Али, това... Сума издразнита. Внимавай, момче. Момче, внимай. Мали. Кой ти каза, че не е момиче? Я не знам какво е, момент ма приби. Първи звук. За малко първи звук не казах съм. Ма ще направя първи звук, като гледам на някой друг. Така бе. Какво точно на него трябваше да кажа? Защо не беше на мен? Важното е, че Ящо не може да фарми от нейния сапорт. Да бе, голям сапорт, ти му сапорт. Аз съм виждал някоя игра така. Рита, колко ми бие, бе. Бой. Кой идиот ще се сети да играе Лебланк топ? Па тя става, бе. Да. Фейл си се играха. Според мен не става. Това си е решението. Ама знаеш към те ми живее. Не, много среща Лебланк, мразя да седи. Мри, бе, казах се, защо не го оцелвам? Тъпо. Ще викам точния. Иши бърдей. Добре, това. Мали, не, моля ти, задръсва, човек, дръсва, yes, ръка, мой. Вижда колко кръв съм. Бах ти ръкава имаш. Станах на топ. Да си вземам. Взема ми на Спирит Висечо. Или апо да си вземем, ще видя. Сега ще ги помама на кола, ще пусна бариерата. Споко. Имам голяма идея за тасаш.
That Ash. Всъщност, не би по Тимото, би по Ашето. Защото Тимото може да е на по-малко кръв, ама той ще мисне магиите. Знам. Аз па магиите. Бейзик ударите. Така че аз ти препоръчвам плани. Ако плани. Какво ти става, бе? Не знам. Малко ми е фарма, бе. Как го убил, бе? Кой ли? Леле. Това е македонец, нали знаеш? Не всеки ли, защото и аз преди бях. Всеки е казвал КС. Няма играч на лига, който е 30 лева да не е казвал КС. Някога. През живота си. Една Диана, аз качвам на кула паралки от тя века кейс. Въпреки, че няма асистенция. И поддържа. 8 фарм съм. Просто. Човек, аз не мога да оцеля 100 кило. И то Сиом вика КС, брат. Какъв то с миньон, бе? Май, да, Леблан. Колко? Добре, човек. Леблан с бронз ринга има 54 АП. Добре. Малко, нали така, странничко. Малко. Всъщност тя има не е заради раните, просто като убий някой от вас май даваше АП. То на всеки герой е така. Мълете, да не сте го докоснали. Мани, как ми бие тая? Фокусирайте Лебланката. Знам, че не, ама тя бега. Те само бегат, аз не мога. Ти, нали знаеш, че трябва с улта да ядеш милиони? Знам. Ама аз не ги ям много, така че... Ама то като умреш, си губиш стаковете от миньоните, нали? Да. Затова трябва да си получиш стака, за да не умираш толкова често. Мани... Абате. Аз ще седа да вървим. Като моят приятел умра. Вие по принцип трябва да сте дефанзивно, защото играете срещу рейндж герой. Баса. Тази жила. Тя оберем малко панче. Той Казикс дойде на кулата и избега. Тамо изтех да го да. Не съм много добро адикери, ама се старая. С саппорт, идеален саппорт, те са край. На мен това ми е втора игра, защото първата ми беше идеална направо. И капал. Първата ми игра беше 6-4. Имаш скин, да вървам, ще пара ти го купи, ама и ти пак не можеш да играеш чук. Паса. Трябваше да си вземеш друг. Кой, например? Имаше за Spirit Guard дър. Spirit Guard, ти пък. Дава ти 4 иконки. Знам, че дава и 4 картинки, ама... Иконки, картинки, все тая. Не е толкова як, колкото ти мислиш. Аз като го играх на брат ми профила, горе-долу ми хареса, ама... Като видя скина на Чогът в игра, като го гледах в YouTube и... веднага по Чогът. Аз днеска ще ми тегла от Subway Surf, между другото. Защото вечерта нямаше време. На компа ли, бе? Ти пък що не можеш да се изтеглиш? Това... трудно е. Та, сега ако ме убие, бате, ще стане. Да, хора, канала му ще е в описанието и той снима горе-долу. Доле горе. А че тази Лебланк сега, ако ми пусне едно W, аз ще пукна. Пукна! Моля ти са, Лебо! Лебо! Умря. Не можах, сори. Браво. Не можах, тя ма стръм.
Като гледам Катарината ни се справя на мид. Но събран те хард. А ние на топ малко не е трудно да ти кажа. Така че ще искам ганко. В саренч си все пак. Колко чакаш? Той видели на колко кръпто остави? Да. О, Казик срещу 3 на мяр, Казик с гора прави на 10 стинки. 10 стинки. Ей, тъмън да го оцеля този Казик. Бум. Бум. Не, аз се измислям. Аз се измислям. С тая бланка аз искам. Просто ще ме направи на 10 стинки. Ето, тя ме прави просто на 10 стинки. Добре, спри да говориш 2 стики. Яш миньони, бе, не ти трябва нея да ядеш. Опитвам се. И ти дай кръв. Като направиш 6 стака няма може да смъкнат, нали знаеш? Значи трябва да гледам да седа на кърет и да ги бия. И да ядеш. Да я. Не в пълния смисъл, нали? Да. 35 секунди до утро. Аз гледах как става Battlecast правен чогът огромен. Знаеш как яка. Ама това можало и с чогът да го направим, нали знаеш? Какво? Нали знаеш, че чогът тук само като изяде много миньони, нали знаеш, че става по-голям от нас. Да, де. Ама там трябва да бутниме кула, пък ни трябва 3 човека, защото аз бутам едната кула отдолу, ти правиш 6 стака и ти буташ твоята по-точно. И някой от твоите трябва да намерим трети човек просто. Той е нашия нотък. Не мога му помогна. Насякъде съм. Вече съм 2 стака. Умра. Сега си взема един Spirit Visage, после Abyss Skipter и един Armor. Аз съм 4-0. Аз съм 0-1. Защото това е мър-мър-мяу. Малита на кошма на тебе, бе. Ти май ще не изкериш да. Аз съм 5-0, какво очакваш? Като гледам не съм много голем. So... Изяш 6, пък после ще говорим. Кай, къпа пък се си говори. Мали. Та ще ме прибия аз докато ги взема. Ай, то ми взима фарма, аз не взимам. Айде, стри. О, станах огромен. Виж. Станах по-голям. Да ги бия всички. Я. А те колко са максимум стаковете? 6. 6 стака. Аз пък имам локнес. Аз пък имам локнес чогът. По-тъпе, ама важното, че го имам. Аз с един пич си донейтнах, не донейтнахме мистери скин, на него му се падна Foxfire Ахри, а на мене ми се падна локнес чогът. Това беше тъпото. И локнес е добър, смисъл. Гадно ми стана, защото на мене ми се падна скин, който не му се променят много магиките, а на него му се падна Foxfire Ахри. Въпреки, че беше пусната и по-стара. Това не можа да изяждам. Ти знаеш, че аз мога да изяждам и човеци. Да, и това пак, да, стака, ама по-хубаво миньони. Защото като изядеш миньон ти дава с 5 секунди колдаун на... Не ми се умира. Казах, че не ми се умира. И не умря. Аз седам на кула вече. Ще съм предпазлив. Ще се крия на кулата. Ще викам Здравко предпазливия. Добре. Ма виж иначе към голям страна. 4 стака.
4 ли си вече? Цялото да купи зарейди. Купи си някакъв армок, Spirit Visage и... не, първо си вземи в тоя Rod of Ages и после Spirit Visage. Вече почнах да вляза в Spirit Visage. Късно. Но вече късно е. Разбираш, че ме късно е. То си мисли, че нямаме лънч там. Нашия е много тъп. Я, ти верно си 4 стака. Бегай. Сега ще ги вземи и 4-те. Сера на куша ги изчака. Ако искаш да дойда ти хилп, ама... Да. То си он се справи седо. Тая е фидната, няма да убиш. Абе много фидната, трието. Пак си спи. 3-1 е. 5 стака са. Еми, браво. Уой. Знаеш какво, ще можеш ли да пенсиш или не? Да, ръкава ли се, ако искаш? Защото трябва да си взема спиеш. Пием спирита. 2090 кръв. Бягай, плиз, бягай. Верно, бягай. Защо можеш ли дабъл? Да. Да, скил, бейби. Ти май си по-добър да се изрял от мен. Не обичам много лади керите, ама... намота ще набутнат. И аз къде спа? На кого? Сиона ни има статикши. Това правилно, не? Има апър рани и ще го играе на демидж. Ние в джунгъл... 6 стака съм, коте. Я, ми бра. Защо почер за него, е? Някой... Коте. Аре, вече тръгвам да га. Я не мога да се държа на крака, аз съм толкова тежък, че... Не съм казал СС. Сега ще се срещна, Казик. Тук, Казик, чо. Фук, не, моля. Не ми се умира. С 6 стака викаш. И ай заш още един да видим дали ще стане. Чакай, няма мута. Чакай. Не става. Нищо. Задел? Плани ги те, плани ги. Пускай е! Нямам го. Аз става от едно. Много бъркам. Тя тук няма мана. Фук. Тук е. Няма си правиш. Какво? Как я уби? Епа, видях, че и това се махна и... Тя се опита да ма избазика. Хаха, е тронал. Да, ви тронала, ме. Като я убих. Да, на кого го намеря? Аре бе, Казик, ела да те намаля. Ела ми бе. Аз съм сега пуснат. Пуснат по това. Аз по това. Аз Казик си да... Аз казах, от един луд ще му смъкна половината кръв. Да, точно. Това е изрел.
Ех, май съм един точен малик. Опа, нищо ми не напия, май. Иди, майко, бати чемпион да ти. А на мен нищо вече не ми бе. А тази си мисля, че ще ми фане стаковете. Аз до тега май съм мастер. Било добре. Не знам. За по-хори ще се отпитат, бе. Добре, ари идвай да ги. Ако можеш това. Идем. Аз ти измисля. Виде ли давой? Така да е... Мене ма подгони търът. Аз ще имам защито. Аз съм офър. Не, детко ми няма. Ехе, здравко, ти къв си грамаден. На мен ми лагва. Вижте са вие хората, какви сте малки, вижте на мен. Та Катаринята знае как се играе. Гъче. Наши брат, наши ходидя. Как? Значи, ти не съпка да не мога да. Не. Не мога. Също мога. Едно ключе да оставиш? Може? Може, ама мен ще ме убият, защото и лагва. Лагва ми, брат, аз се рекална. Ей, нали се рекалваше? Кой защо няма? Аре да е. Ой, видема, че съм огромен. Давай, ще подгоня. Казик се, ако скокни с третата пред тебе, ще се удари в тонколоната ти. Като го виж колко е грамаден. Ей, един кил на стачка. Стига бе! Да, ще го вземи. Не, давам ти атак спид. Опитал ли си да го играеш на атак спид? Кой? Чогът. Не. Той пич си мисли, че не го виждам! Виж го, все едно мина през танк. Като скокна през тебе, мислех, че ще се удари в теб. Не, аз се бягам. Не са губят тако, казвам. И да ги загубиш се сега. Тая тъпа много ма нерви. Да. Бия 6 пъти идеш по красота. Само силно да стани. Не, моля те, толкова време. Клик. Ела на кой, ела? Ма убиеш. Добре. Ехе, тук 4 на мид. Никак. Ама ти него ли ще удриш, бе? Хюп! Знаеш какво? Добре, нищо. Не се ядосвай, не стая като предишния здравко. Преди на всичко казваше къса. Ако помниш. Да. Не. Никак даже. Не ми си помниш. Внимай, ако аз като съм огромен. На поне един кил гълга. Човек бихме ли? Така ще ти си го пиша. Давай, yes! Аз попиша ръра. Хора, това беше за клипа, надявам се ви е харесал. Чао от мене, кай чао бе. Чао бе.